Спайдер, успях да засека нов подводен вулкан. Но лошата новина е, че ние заседнахме в кратера, а той скоро ще избухне. Помощ! Кмет Гудуей, трябва да излезете от океана бързо. Има подводен вулкан и той ще изригне. Чикалета? Къде отиде? Аз ще взема чикалета, обещавам. Твърде опасно е. Трябва да излезете сега. Добре, разчитам на теб. Капитан Турбот, Франсуа, тук сме, за да ви измъкнем от вулкана. Получава се! Това сме! Райдер, вече можем сами. Отиди на безопасно място. Ай-ай, сума, прибери щипките. Аз съм тук, чикалета. Хванахте. Маршал, дръж се здраво. Този кесон ще изхвърчи. Трябва да действаме преди кесона да падне във водата. Готова, Скай? На Скай задача и дай! Маршал, имам парашют! Пани с буката! Опасното ни падане надолу значително се забави! Когато проблемът загърми, само излайте за помощ. Гледайте целите епизоди на Pest Patrol по Nickelodeon.